Здравейте, дами и господа! Добре дошли в епизод номер 8 от нашето шоу Strike. Днес имаме да коментираме първият турнир от републиканския шампионат за сезон 22-23 година. Както и как започнаха квалификациите за втория турнир. Имаме и съвсем скоро започнала лига на Фантастико, така че много интересни неща. Пожелавам ви приятно гледане. Нека стартираме, като ви разкажа малко за завършен миналата седмица турнир. Първият кръг от републиканският индивидуален шампионат, а именно Стара планина. Нарекохме го така поради името на това 45-футово масло, което затрудни част от играчите, но пък и даде шанс на много други да покажат прилични резултати. Цялостно нивото не беше изключително високо, около 190-200 бяха масови точките, така че се получиха много интересни неща. Най-вече, това което предстоеше, бяха две квалификации от по 4 игри, малко променен регламент този сезон, и първият ден беше пълен с игри на Диан Дилев от по 230. Той беше лидер, абсолютно недокосван от когото и да било, недоближаван дори в А група, докато в Б все още не бяха много ясни нещата, до последните, в които се разбраха и кои ще бъдат продължаващите към неделя. Много мачове. Предстояше раунд робин, в А група се разделиха на две шестици, общо взето много мачове, които какво произведоха? Двама полуфиналисти от Strike Mania и двама от отбор Атия. Това бяха Руслан Василев, Мариана Метаксинова, Калян Иванов и Диан Динев. Те бяха в А група полуфиналисти. В Б на полуфинал играха младата София Стоянова с Цвети Димитрова. Много дълги игри в Б група се получиха, съвсем малки разлики, които определиха Цвети за финалист, а пък в А група Руслан Василев успя да наделее на Диан Динев. Мариана Метаксинова също показа едно завидно ниво, с което премина към финалите. Финал между двамата представители на Атия, който между другото стигна до втора игра. Доста силно представяне на Руслан Василев, 238 на финала, с което той спечели турнира в А група, а пък в Б един друг играч, който не беше от Атия нито от Strike Mania, а именно Славчо Когдев от Корона. Той с две игри, с две победи по 7 точки успя всъщност да вземе и в Б купата, така че ето това са част от снимките на нашите призьори. Много хубав турнир, много хора се събраха и да ви кажа честно, беше страшно конкурентно. За пръв път чак толкова малки разлики виждаме за класирания в полуфинали и подобни фази, така че за мен беше удоволствие. Насладете се на цялата статия, целият анализ на този турнир. Ето тук, на сайта на Българската боулинг федерация, последната новина е това. Станахме свидетели на безброй много сплитове по време на този турнир, тъй като маслото беше по-сложно и често някоя топка се изразваше в центъра. Представям ви някои цели видеа, които успяхме да съберем на отделни играчи. Заповядайте! Както знаете от наши минали видеоклипове, тази година много по-малко издания ще има на Fantastic Open турнира. Предстои само един през февруари и един през май месец. Затова пък BBF ще компенсира с много повече и по-забавни квалификации за самите кръгове. Кръг 2 идва съвсем скоро в началото на декември месец. Започнаха вече квалификациите. Част от тях приключиха. Нека да ги изкоментираме. Тази в Варна даде своите класирали се за А и Б група, според определените квоти. В Пловдив, в момента на снимане на това видео, се води последната серия, тъй като там имаше 4 серии, много голям интерес. Вижте как за сега се подреждат играчите. Друга квалификация, която се играе в днешния ден, е в Габрово. И това, което остава всъщност, е Западна България, т.е. София. Това ще случи следващият уикенд, събота, неделя и даже понеделник, ако не сте се записали. Влезте тук в анонса за кръг 2.
Вижте как може да се запишете и към някой член на БГФ се обърнете на управителния съвет, който ще ви запише за участие. Пак казвам, участията ще бъдат на 26, 27 и 28 ноември. Така че заповядайте в София, 14 места за А група, 6 за Б. Всеки има шанс, така че включете се. Последната новина, която искам да ви представя в този епизод на Страйк, са двете класирания в А и Б група след първият кръг на Риш. Ето това е класирането в А. Само един турнир, както знаете, е минал, но тези точки са изключително важни, тъй като съвсем скоро идва и най-важният турнир за годината – Мастърс. Да видим, кои ще бъдат топ 8 мъже, топ 4 жени. Интригата е пълна, започват тънките сметки, така че абонирайте се за нашия канал, харесайте Facebook страницата, ще бъдат известени там. Но това е подреждането и в Б група, където определено има много по-интересни неща, тъй като разликите са все малки, там се получават по-малко точки, така че никога не се знае дали пък някой няма да направи силен турнир и да изскочи най-отгоре. Благодаря ви изключително много за гледането, споделете ни какво смятате за момента, как минава първият турнир, как започна сезона, очаквам вашите коментари. Ако това, което правим, ви харесва, абонирайте се, споделете нашето съдържание, ще се радваме. Но това е всичко, довиждане и хубава седмица!